Самолет с 137 пътници на борда излетя от летище София. След технически проблем се върна и кацна аварийно. Няма пострадали хора. На борда на самолета и журналистът от БНТ Геновева Радева. Бяхме някъде на фири, когато ни съобщи, че трябва да се върнем обратно в София, защото има малък технически проблем. Според ГЕРБ, атаката срещу шефовете на служби се случва заради разбитата руска шпионска мрежа. Реакцията на ГЕРБ е след снощното интервю на служебния премиер в Панорама, в което той потвърждава, че е имало подслушване на опозиционни политици. Повече от 3 часа се чака на граничен пункт Кулата Промахон за влизане в Гърция. Много туристи пътуват за трите почивни дни до там и опашките са дълги. По света и у нас на обяд започва Добър ден. Самолет с 137 пътници на борда излетя от летище София. След технически проблем се върна и кацна аварийно. Няма пострадали хора. На борда на самолета и журналистът от БНТ Геновева Радева, която от първо лице разказа подробности. На летището сега е Татяна Йорданова с още информация. Татяна, здравей! Как са хората? Излетяха ли вече с друг самолет? И всъщност какво се е случило? Здравей, Нора, нека да повторим най-важното. Няма пострадали хора, дори те вече са качени на нов самолет и вече летят за Египет. Но всъщност как се е стигнало до това аварийно кацане? Всички 137 пътници са се качили на самолета на България Air в посока Египет. Само половин час след излитането на самолета обаче се е наложило заради технически проблем отново да се върнат на терминал 2 и да кацнат аварийно. По официална информация не става ясно какъв точно е този технически проблем, но поне официална това е отказ на двигателя. Командирът съответно е действал по нужния протокол, по нужната процедура. Извикал е екипи на спешна помощ и на пожарната, които са чакали тук. 13 екипа на спешна помощ са били в готовност да окажат помощ. За щастие до там не се е стигнало. Чуйте сега и разказът на продуцентът на новините на БНТ Геновева Радева, която по случайност се оказа и един от пътниците. Самолетът излетя към 7:30 сутринта. При излитането силно замириса на керосин, но нямаше никакви необичайни шумове. Летяхме около половин час, бяхме някъде на фири, когато капитанът съобщи, че трябва да се върнем обратно в София, защото има малък технически проблем. По-късно стана ясно, че единият от двигателите. Направихме завой и казахме спокойно и екипажа запази самообладание. В момента съобщава, че ни очаква следващия самолет, на който ще бъдем качени с нов екипаж, на който преди малко бяхме направили PCR тестове. Надяваме се нашето пътуване в посока Шарм ел-Шейх този път да бъде успешно и песен за бъде. От официалната позиция на България Air става ясно, че в нито един момент не е имало пряка опасност за живота на пътниците. Въпреки извънредната ситуация, не се е стигнало до паника на борда и капитанът, според пътниците, е действал наистина хладнокръвно. От България Air казаха за БНТ, че конкретният самолет е на 10 години, т.е. смята се за нов и докато се отстранява проблемът по него, е сформиран бързо нов екипаж, намерен е нов самолет и пътниците. Самолета може да видите и на снимката, която показваме. Пътниците вече летят за Египет. Разбрахме. Благодаря ти за включването. ГЕРБ определи твърденията за подслушвани опозиционни политици като активно мероприятие, чиято цел е овладяване на спецслужбите. Те призоваха служебния кабинет да разсекрети всички налични документи. Сега повече по темата включваме Александър Марков. Здравей!
Здравейте, както ти каза, като активно мероприятие определиха от ГЕРБ твърденията на Атанас Атанасов, потвърдени от вътрешния министър Бойко Рашков и от премиера Стефан Янев за послушвани опозиционни политици у нас от определени структури в Държавната агенция за национална сигурност и Държавната агенция за технически операции и Министерството на вътрешните работи. Целта на това активно мероприятие според ГЕРБ от една страна да бъдат овладени специалните служби и парирали успешно руското разузнавателно проникване у нас, а от друга страна да тушират скандала около изказването на Бойко Рашков, насочено към определени телевизионни водещи. От ГЕРБ призоваха служебния кабинет да оповести пълната налична информация по тези твърдения за послушване. Вижте още. Активно мероприятие на двама милиционери от 90-те години, така Даниел Митов и Тома Биков, определиха твърденията, изнесени от Атанас Атанасов за послушване на опозиционни политици. Той като старите циркови тюлени си има няколко номера да балансира топка на носа, да бута една топка през обръч и си го играе това през годините и изобщо по никакъв начин не се притеснява от това. Според ГЕРБ, с тези твърдения се атакуват шефовете на спецслужбите целенасочено. Шефовете на служби са атакувани, защото разкриха руската шпионска мрежа. Това не може да им прости Румен Радев, това не може да им прости Бойко Рашков. И аз имам един въпрос. Какво общо има, защо искат оставката на шефа на ДАР? Какво общо той пък има с подслушване? От ГЕРБ призоваха служебния кабинет да разсекрети всички налични документи по случая. Абсолютно сме шокирани от факта, че министър-председателят твърди, че има подслушване политици, защото така е чул от медиите. Ще му припомня, че медиите просто публикуваха изявленията на господин Атанасов. На него някой му бил казал нещо. Това е източника на информацията. Една жена ми каза на пазара. Според ГЕРБ, целта на скандала е също и да извади Бойко Рашков, цитирам, от батака около коментарите му за телевизионни водещи. И сега взаимодействие Рашков с Атанасов. Че аз се едно съм в 10-ти клас. Имам чувство, че се явя на матура. От една страна Рашков, от другата Атанасов. Жан Виденов тръгва да прави партия. Янаки Стоилов е министър на правосъдието. Татяна Дончева е основен говорител на опозицията. Вича аз съм все едно съм 10-ти клас. Колко още десетилетия ще изкараме с тия номера и с тия хора? Не мога да разбера. Това ли е промяната великата? Попитаха има ли възможност политици да са подслушвани заради разговори с оперативно интересни лица. Знаем, че се подслушват така наречените оперативно интересни лица или хора за подозрение в някакви престъпления. Не знам, те въпросните хора може пък в един момент да е попаднал някой политик в разговор с такова лице. Хубаво е да знаем и това. Правя предположение, не знам, това се е случвало в миналото. А тогава трябва да видим, някой звънял ли е в Дубай, някой звънял ли е в Белград, някой звънял ли е на такива места. Пак аз ме задавам въпроси. Според ГЕРБ, твърденията за послушване повтарят аферата Костинброд от преди години. Ето сега и интервюто на служебния премиер Стефан Янев пред Бойко Василев и Панорама. Стефан Янев каза, че служебното правителство търси варианти за отстраняване на шефовете на ДАНС и разузнаването, за уронване на престижа на службите. Министър-председателят потвърди, че политици от опозицията са подслушвани преди изборите и че в момента тече проверка по случая. Подслушване на опозиционни политици е имало, обяви и служебния премиер Стефан Янев. По всички твърдения, които вече се излезаха в медийното пространство, отговорът е да. Разбира се, в момента се извършват проверки. На въпрос има ли служебното правителство твърди и ясни факти, доказателства за това твърдение, Янев отговори. Категоричните факти могат да бъдат потвърдени в съда. Аз имам информация и чувам и виждам това, което се изнася в медиите. Според служебния премьер, шефовете на спецслужбите са се дискредитирали с излизането в неплатен отпуск до септември. Въпросът с уволнението не стои. Процедура, разбира се, има. Ще търсим вариант за тяхното отстраняване и съответно поставяне на началото на ново ръководство и започване на тези служби да работят в интерес на гражданите, в интерес на държавата, а не в нечи чужди интереси, каквито и да бъдат те. Чужди интереси на чужда държава? На чужда държава, не на чужда държава, а предполагаемо на политически или други интереси. Янев отрече назначения във втория ешелон на властта да са инспирирани от Васил Божков. Не познавам Васил Божков. Не мога да коментирам неговото минало, неговите аспирации и
още по-малко съществуването на някакъв канал, връзка, списък или нещо от този въпрос. Това е несериозно. Заяви, че шефа на Националната агенция за приходите Румен Спецов е предложен от финансовия министър. Като човек, който работи в сфера, която му е подчинена, така да се каже, иерархично. Така че аз подкрепям това назначение. Разбира се, с оговорката, която направих по-рано. Ако неговата работа, ако неговите резултати не покажат очакванията, които споменах, ще търсим друго решение. Служебното правителство категорично няма да прави ревизия на властта. Категорично не говорим за ревизия. Не може да има ревизия в рамките на 2 месеца с основна задача подготовка на изборите. Самата подготовка на изборите е един доста интензивен и тежък процес, особено при последните промени на избирателния кодекс. Янев обяви, че се изготвя нова стратегия за управление на пандемията и че е готов да води най-важната битка за българската държавност. Аз съм съгласен да отида на война за българската държавност. Затова хората да живеят по-добре. Затова нашите деца да се гордеят не само с миналото на България, но да се гордеят и с нейното настояще. Ако това наричаме война за бъдещето на България, аз съм готов да водя тази война. Служебното правителство няма да работи за кандидат-президентската кампания на Румен Радев, но Янев заяви, че се надява то да не отбележи неуспехи, които да попречат на държавния глава. БСП за България подписаха споразумение за общи политики и общо явяване на изборите на 11 юли с АБВ и гражданската платформа на Георги Кадиев. Името на коалицията БСП за България не се променя. Всички ще представят своите кандидати за народни представители. Продължават разговорите за разширяване на коалицията и с други партии и граждански организации. Дълга опашка от леки автомобили има и днес на граничен пункт Кулата Промахон. Повечето от преминаващите са туристи, решили да прекарат дългия уикенд на близките морски курорти в Гърция. Преди да влязат в южната ни съседка обаче, им се налага да чакат повече от 3 часа. За да видим каква е ситуацията в момента, включваме Станислава Николова. И така, Станислава, каква е обстановката около теб? Добър ден. Опашката от автомобили на гранично-пропускателен пункт Кулата Промахон към момента е между 2 и 3 км. Тя е предимно от леки автомобили, пак повтаряме. А иначе се образува заради забавено от страна на гръцките власти, които продължават да правят бързи антигенни тестове на случайен принцип, но преминаващите казват, че са почти на всеки преминаващ. Какво мислят обаче чакащите тук, както казахте, е близо 3 часа за забавянето? Вижте. Час и половина чакам, според мен сме мръднали с 20-30 метра. Кога чакате да мине? Според мен още около 2-3 часа. Според мен така скоростта, с която се движим, е толкова. Те сега пей тестове. Да ги носим на резултат. 300 метра, ще откараме 2 часа. Иначе изискванията към всички преминаващи остават същите. Всеки трябва да има личен QR код, отрицателен PCR тест, направен не по-късно от 72 часа преди преминаването, или сертификат за ваксина. На всички решили да пътуват към южната ни съседка, препоръчваме да се въоръжат с търпение, тъй като трафикът през целия ден се очаква да остане засилен. Видяхте на живо какъв трафик, какво задръстване има в момента на Кулата Промахон. От вчера отпаднаха ограниченията за пътуване от България към Румъния. България вече е включена в списъка на страни от така наречената зелена зона. Влизането в Румъния на жители на тези държави е свободно, не се налага карантина, не се изисква представяне на негативен резултат от PCR тест или други документи, доказващи липса на зараза от коронавирус. От 1 юни лондонското летище Хитроу ще приема пътници от рискови страни на отделен терминал. Попадащите в червения списък са държавите с най-голям риск от заразяване с COVID-19. Австрия отвори границата си с Италия за почивните дни. Австрийците смекчиха редица ограничения в страната и там вече са добре дошли италиански туристи за дълъг уикенд. Те обаче трябва да представят отрицателен тест за коронавирус или сертификат, че са вакцинирани или са преболедували вируса. Въпреки отворените граници на австрийско-италианската граница, трафикът не беше натоварен.
Крехко примирие в Израел и ивицата Газа. Прекратяването на огъня даде възможност да пристигнат първите конвои с хуманитарна помощ. Президентът на Съединените щати Джо Байден също обеща финансова подкрепа за възстановяването на Газа. Спешна хуманитарна помощ за Газа часове след прекратяването на огъня между Израел и групировката Хамас. Хиляди палестинци се върнаха по домовете си след спирането на въздушните удари, но завариха разруха. Повече от 250 души загинаха в 11-дневния конфликт между Израел и палестинските бойци. ООН ще предостави допълнителна помощ в размер на 4,5 милиона долара за ивицата Газа. Тя е по линия на Централния фонд за реагиране при извънредни ситуации. Така, заедно с отпуснатите по-рано средства, общият размер на помощта е 18 милиона и 600 хиляди долара. 13 хуманитарни камиона с храна, ваксини срещу COVID-19, еднократни медицински изделия, лекарства, включително за оказване на спешна помощ, предоставени от ООН и партньори, влязоха в Газа след частично отваряне на пропускателния пункт Керем Шалом. Президентът Джо Байден също обяви, че Съединените щати заедно с други държави ще участват във възстановяването на домовете в Газа, но не и на военния капацитет на Хамас. Няма промяна в ангажимента ми към сигурността на Израел. Точка. Няма никаква промяна. Промяната е, че все още имаме нужда от решение за две държави. Това е единственият отговор. В телефонен разговор с палестинския президент Махмуд Абас, американският държавен секретар Антони Блинкен обсъди мерки за гарантиране на примирието в Близкия изток. Бързо разрастващ се пожар в Калифорния принуди властите да издадат заповед за евакуация. Работата на огнеборците по крайбрежието е затруднена от силния вятър, достигащ до 80 км в час. Застрашени са около 50 къщи и търговски сгради в Санта-Барбара. Властите разследват версия за умишлен палеж. А у нас във Велико Търново днес официално откриват летния туристически сезон. В историческата крепост на хълма Трапезица започна традиционният средновековен лагер, който привлича хората с оригинални възстановки и демонстрации на живота и бита в средновековния Търновград. Включваме Зорница Илиева с още информация. Здравей, какво могат да видят туристите, на какво могат да се наслаждават? Здравей, Нора! Много е приятно тук на хълма Трапезица и вече към обяд стана и доста оживено. Хората не само стават свидетели, но могат и да се включат в атрактивните демонстрации, свързани с бита и живота на търновци между 12 и 14 век. Тук има демонстрации и на занаяти, като сечене на монети, изработка на оръжия, стрелба с лък и дори за първи път тази година има и средновековен куклен театър. Спектакли на открито, така че хората са впечатлени, могат да се включат и сами да направят, изработят своите средновековни инструменти, монети или други такива неща. Вижте още какво казват организаторите на събитието. Целта на събитието е популяризира обект крепостта Трапезица, един изключително атрактивен обект, много красив, много приятен, който обаче на фона на Царевец не е чак толкова популярен. Да кажем, че откриваме активния туристически сезон. Велико Търново очаква с нетърпение, с отворени обятия всички гости. Идват да гледат нещата, да си направят малко разнообразие за съботния и неделния ден. Интересно е да видят, ето сега както има майстор, да видят как са работили майсторите. Интересно е, ето стрелбище, стрелба с лък. Интерес винаги има, защото макар, че работим повече от 7-8 години в областта на средновековието, има още хора, които им е непозната тази материя и този начин на живот. Интересно е. Другото атрактивно е, че всички туристи, които искат да се качат тук на хълма Трапезица и да се включат в атракциите от средновековния лагер, ще го направят по един изключително атрактивен асансьор, стъклен, панорамен, така че и самото качване е хубаво. Освен това, другата хубава новина е, че Велико Търново наистина е пълен с туристи и гости от цялата страна. Видяхме и много, много интересни модели, така че Велико Търново ви очаква. Седмото издание на регатата Варна Channel Cup се провежда в морската столица. Атрактивната надпревара е част от събитията по отбелязване на 100-ната годишнина от обявяването на Варна за курортен град. Повече за регатата и с какво е толкова атрактивна, сега ще разберем от Деян Михайлов. Добър ден!
Добър ден от слънчева и ветровита Варна. Преди броени минути тук бе даден стартът на поредните гонки от регатата Варна Channel Cup. Тази година в регатата участват около 300 участника с 40 яхти от различни класове. Уникалното на тази регата е, че е единствената по нашите ширини, която позволява близко наблюдение на яхтите от публиката на брега. Както казват организаторите, лодките са на една ръка разстояние от хората. Затова днес тези от вас, които са от Варна или във Варна, ще могат да наблюдават гонките най-добре от морската градина или от вълнолома, където се намираме и ние в момента. Утре регатата ще се вижда най-добре от квартал Аспарухово и Морска гара. Парадът на красивите лодки приключва на светлия празник 24 май. Ако имате дрон, фотоапарат или просто обичате селфитата, то вашето място определено е тук, за да се докоснете до участниците и до тези красиви лодки в регатата Варна Channel Cup. На морето е страхотно винаги и с регатата още повече. Благодаря за включването. Емисията завърши. Пожелавам ви приятен съботен ден. Довиждане!